Здравейте! Аз съм Роза от Wix и днес ще ви покажа и разкажа за нашия сайт. Ще ви покажа част от моделите и ще ви разкажа малко за тях. Ние сме български производител на дамски обувки от естествена кожа. Вътрешната част на обувките са изцяло от естествени материали и ходилата са леки и гъвкави. След като се разгледате сайта и си изберете вашия модел, натискате на него, изберете си размер, натискате на размера и го добавите в количка. Излиза ви падащо меню, където може да разгледате още модели, виж детайли. Съответно, ако има вашия размер и него може да го добавите в количка. Продължи към поръчката. Оттам натискаме поръчка. Задължително се попълват имена, телефонен номер, имейл адрес, държава, за която искате да се изпратят, град, пощенски код, адрес, плащане с карта и продължи към плащането. Номер на карта, валидност на карта и 3 цифри отзади на картата. И продължи. Ако имате проблем с поръчката и не може да я направите, може да се свържете с нас на Viber или WhatsApp. Хубав ден!